И така, твоят ден продължава след силните ветрове на много места в страната. Какво ни очаква през тази седмица? Анастасия Кирилова включваме сега, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология. Здравейте, госпожо Кирилова. Здравейте, очаква ни доста динамична седмица. Лови вятърът ще бъде често явление през повечето дни от седмицата, още в сряда. След дребен пристъпваме сега в понеделник и вторник. Още в сряда се усилва вятър, с него нахлува студен въздух. Ще има отново пориви до 15-20 метра в секунда, особено в Северна България и в източните райони. Впоследствие успокояваме по отношение на вятъра в четвъртък, но относително по-хладно време, без валежи, с повече слънце. Петък започва нов процес, все още с увеличение на облачността, но без усилване на вятъра, но в събота с северен вятър ще нахлува много студен въздух. Чакват се и значителни валежи, в отделни райони и количеството им очакваме да надхвърлят 25 литра на квадратен метър. И заради нахлуването на студен въздух, границата на снеговалежите ще се приближи до 1100-1200 метра. Поне за сега изглежда така, допълнително ще уточнявам през седмицата. Акцентираме на всяко едно нещо, което казахте. Първо, динамично време видяхме и по графиката за дните от седмицата, колко температурни амплитуди ни очакват, като ниски градуси, високи градуси, рязък спад виждаме към края на седмицата. Валежи споменахте, в кои райони ще са най-обилните валежи? Има ли притеснения у вас за потенциални наводнения? Това трябва ли да бъде една сигнална лампа за институциите? Да, институциите винаги трябва да са готови, т.е. инфраструктурата трябва да е подготвена за значителни валежи. Наводнения не можем да прогнозираме за сега, те се уточняват в краткосрочните прогнози, количествата на валежите, но за сега изглежда над 25 литра на квадратен метър е възможно да има в края на седмицата за едно денонощие. Кои са районите, които ще бъдат засегнати? За сега изглежда в планинските райони по-голяма вероятността, а в тъй като ще започнат да показват валежите и в околните райони. За сега изглежда, ще има значителни валежи в петък срещу събота. Петък срещу събота са най-значителните валежи. Ще има ли ураганни ветрове, такива каквито наблюдавахме в някои райони на София и в други, разбира се, части на страната, като Смолянско си спомням, че имаше и доста сериозни щети, точно в деня на изборите? Те бяха причинени от южен вятър, докато сега очакваме по-скоро усилване на северо-западния вятър, с него нахлуване на студен въздух. Разбира се, има райони, които са чувствителни на такъв вятър. Единият е Сливен, там хората са свикнали и инфраструктурата, предполагаме, подготвена за силни пориви на северо-западния вятър. По Черноморието също северния вятър често причинява щети, вдигат се и по-големи вълни от северо-северен изток, когато е вятър, така че ще следим през следващите дни, как ще бъде установка. Сняг да очакваме ли? Видяхме, че вече има сняг по планинските, високите планински части. Тази седмица обаче да очакваме ли на по-ниско? Да, в края на седмицата очакваме на около 1100-1200 метра да се понижи границата на снега и между снега и дъжда, т.е. има около 1000 метра надморска височина да има снеговалежи. Възможно е да нахлуе и повече студен въздух, зависи кога ще спрат валежите, така че не е изключено и някои по-ниски райони да побелеят. Да си обличаме дебелите дрехи. Това е извода от това, което аз чух от вас, госпожо Кирилова. Така че приключихме с хубавото време. Въпреки това, все пак да попитам да очакваме ли някаква изненада от това време и в един момент да се озовем отново с над 20 градуса температури. Или това вече приключи и си влизаме категорично в края на есента, началото на зимния сезон. За сега, поне в рамките на тази седмица, високи температури до 20 градуса ще има само след източните райони. Не ни очакват такива изненади, за съжаление. Добре, благодаря ви много за тази информация. Поздрави на целия екип на Националния институт по метеорология и хидрология. Между другото, само на финала, сетих се току-що, защото те първо ще обсъждаме бюджета. Знаем и на няколко пъти проследихме какви са вашите проблеми с бюджета и средствата, които се заделят в Националния институт по метеорология и хидрология. Какво е положението сега, ако сте се запознали с това, което е разписано към момента от властта за 2024 година? Стоят ли предизвикателства пред вас? Да, ако бюджетът ни не бъде променен, стоят, защото заплатите на персонала в Института по метеорология и хидрология доста изостанаха. Нашите специалисти вече са в доста така трудно финансово положение, така че това, което ние
за което ние настояваме увеличение на бюджета на Института по метеорология и хидрология с 4 милиона и 100 хиляди лева. С 4 милиона и 100 хиляди лева. 4 и 100. Какви са заплатите и ако не се предвидят тези допълнителни средства, за които вие настоявате, има ли в главата ви готовност да излезете и да протестирате? Да, вероятно ще търсим някаква форма на протест, тъй като първо заплатите на академичния персонал изостават спрямо тези в останалите научни организации. След това заплатите на оперативния персонал, особено специалистите със средно образование, вече са на повечето от тях са под 1500 лева, т.е. знаят, че това е заплата, с която трудно се плащат разноски, трудно се гледа семейство в тези години, така че това наистина е повод да искаме увеличение на бюджета. Добре, тепърва ще видим какво ще гласува окончателно парламента. Предполагам, че едва след това, след окончателното приемане на бюджета, ако той не удовлетворява вашите искания за повишаване на средствата, ще мислите за някакъв вариант протестна готовност, демонстрация, дали е протест чист или нещо друго. Тепърва разбирам, че ще го разисквате. Благодаря ви, госпожо Кирилова. Анастасия Кирилова, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология. Защо обаче позиционираме и тази тема с бюджета? Защото буквално след минути, уважаеми зрители. Тук заедно с Петя Георгиева, която е економист от Института за пазарна икономика и Георги Вулджев, економист от екип, ще коментираме параметрите на бюджета за 2024 година, така че останете с нас.